Да отговоря на колегата за силата на хвата, защо ходи наляво, надясно, нагоре, надолу и така нататък. Сега, значи ти стрелящата ръка си я стискай колкото искаш, долните три пръста. Важното е стрелящият пръст да ти е отпуснат. Това ви е първото упражнение. Да няма напрежение към сухожилието, към стрелящия пръст, защото е предпоставка да почне да въртите попаденията. Ето го и на пистолета. Стиснал съм хубаво, здраво долните три пръста. Този пръст ми е неутрален, не стиска прекалено, за да не блокирам стрелящия пръст. Ето къде съм сложил пръста. Движение право-назад. Изстрела ще е там, където го мера. Съответно, стиснал съм долните три пръста, стиснал съм и сухожилието на стрелящия пръст. Ето го. Попадението ще го завърта вляво при всички положения, но с долните три пръста. Долните три пръста няма разлика в стискането. Сега защо ходи попаденията надолу? Попаденията надолу ходят, когато дръпнете рязко работния ход. Ето, това ви е. Обирате свободния ход и започвате да дърпате работния ход плавно, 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 плавно. Ето, не трябва да има вибрация надолу. Ако дръпнете рязко, ето това пропадане, веднага ви слизат попаденията надолу. Тоест, работата с пусъка, значи движението трябва да е право-назад и работният ход не трябва да ви вибрира мушката. Ето това ви е рецептата за правилния изстрел. Бутафорен патрон, празен пълнител. Внимавайте като тренирате да не правите беля. Това е оръжие, направено е да убива, не е играчка. Винаги уважение към оръжието, с което се работи и се стреля. Пробвайте и успех!